Здравейте отново. Сега ще говорим малко и накратко и набързо. Няма много да обяснявам. Вие ще видите само себе си кой от пирографите има такива възможности за работа и кой няма. Аз лично съм доволен от моята самоделка. После от китайската No-Name, която купих от AliExpress за нищо пари. И даже се представя много по-добре, отколкото бърм от този Razer тип. Не останах особено очарован, въпреки многото пари. Искам бързо да направим, да пробваме кое как работи с тези писалки и после да измериме с ампер клещите, кой каква мощност има. Така, почваме. Ето, моята самоделка. Чакаме. Сега започваме от най-ниската позиция. Оставяме го да изтива. Правя се добре, доволен съм. Включваме китайското No-Name. Тук ще запишем.
Ще изчакаме малко. Втора степен. Трета степен. Пак няма никой. Четвърта степен. Това да не се повреди. Пак има някакъв проблем. Ще започнем пак на ново. Може би няма контакт, не знам. Сега не ми се е случвало. А на четвъртата би трябвало. О, да. Има нещо някакво там. Нещо слабечко, но. Така. Отиваме на петата. Отиваме на петата. Има нещо. По-скоро става за финни довършителни работи. Шест. Добре. Седмото. Осмото. Ето, десето. Следното. Ето. До тук добре. Добре, че не се наложи да използвам това. Защото виждам, че понякога прекъсва между превключвателя. Ми се струва, че това прекъсва нещо, но ще го видим. Сега, да видим кое се представя. Ами моето добре се представя. Добре, сега да ги отворим и да проверим колко са реалните ампери на всяко от тях. Изключваме всичко от мрежата. Така. Това ще го оставим така. Само че това ще остава страна малко. Така, значи взех с това нещо. Защото не знам къде е това на отвъртката бита. Някъде съм го загубил. Няма значение. Сега ще го махнем. Така. Слагам му там. Да не ги загуба. Винчета трябва да ги смена. Трябва да ги смена, защото не ми харесват. Че са го направили с такъв профил. Просто не ги харесваме. Ще сложим нормални. Така. Сега ние ще измерим колко ампера имат на пирографите на вторичната намотка. И това, което ни интересува. И сега ще направим това нещо измерване и то ще бъде коректно. Махаме обшивката. Така.
Вие вече сте виждали това нещо. Ето е вторичната, тя е най-дебелата. Ето това от тук влиза в първичната намотка и после на вторичната. Така. Сега започваме измерването. Между другото аз съм сложил това нещо все пак да не се вижда коя марка, но предполагам, че вие вече се досетили коя е. Така. Много съм задръстал тук с инструменти, но няма как. Трябваше да ви покажа малко така по безпристрастен начин. Преди да включиме, ще сложиме. Ето. Така. Няма да го докосвам. Това е. Махаме от тук. Сега обаче, между другото ще сложим и за да не се опара. Така. Внимаваме. Включено е вече. Така. Увеличаваме на потенциометъра. За че има грешка. Така. Сега ще я махна, защото не трябваше върху нея да слагам. Така. Нулираме го. Ще премеща малко това нещо. Пускаме. Ето. Колко? Изчакваме, сега да не го докосваме. 11 ампера имаме вече на вторичната, което е много слабо. И на мен ми се струва, значи, което е малко странно за Razer тип да има 11 ампера, значи грубо около 22 вата мощност. Така запомнете, грубо 22 вата. Така, това вече сега изтива. Включваме мрежата. Значи 22 вата. Така. Махаме го. Така. Затваряме. Не останах особено очарован, но това положението. Явно е най-слабата в своя клас.
Сега отваряме тази безименен китаец, който виждаме. И още по-смешното, че тази отвъртка беше в комплекта с този пирограф. Ефтин е, $38, което е определено добра сделка. Аз да ви кажа, че много съм доволен от този пирограф, за разлика от Razer тип. Така. Уха. Виждаме как е направен. Ето, два лота. Та всичката са еднакви. Изглежда добре направена рамката. Ето, отвътре се виждат потенциометъра, дисплея и копчето. Така, виждам, че 25 ампера 125 волта, 16 ампера 250 волта копчето, което ми е малко така странно, че не е изгоряло. В принцип амперите на тези пирографи са много големи. Така, сега слагаме го. Така, навеждам камерата. И естествено при голямо внимание ще работя. Така. Така да е по-удобно. Така. Добре. Сега ние определено я пускаме тока. Естествено придържам панела с предната част, тук където е копчето. Ето, виждате ли как се променя? Тук намалявам на потенциометъра. Изключвам. Включваме. Така. 11 ампера, 12. И оставаме. Сега наблюдаваме тук. Естествено, грее това нещо. 12 ампера виждаме тук. Така, 12 ампера. Махаме го. Слагаме с трудя, за да сме сигурни. Ето. Това малко различно ще покаже. Защото не е много точен. А все пак е долнопробен китаец. Да. Защото аз по него си сравнявам. Така. Добре. Значи 12 ампера. Това е някъде 25-26 вата, което е много добре за тези параметри. Така. Сглобяваме го. И от този пирограф съм много доволен. Така. Малко странно, че са малко тънички ми се виждат кабелите на вторичната намотка.
Малко ми прилича на паялник за конструкцията, но явно такива се вече правят стандартни. Така, опа. Така, добре. Преминаваме към следващото, към моето естествено самоделка. Това значи извода е, че по-добре е да си направите собствена изработка, отколкото да наливате луди пари за уж марково. Което се оказва, че това са по-малки параметри, размера, но това е положението. Сега преместваме към другото. Тя вече знаете. Ето. Така. Това е кабел, който разбира се, че ще го включим. Говорил съм я предварително, за да не губим време в нагиване, развиване. Така, изключваме безопасност. Така, за да виждате добре показанието. Така, внимателно ще сложа капака. Включваме. Така, внимаваме. Забележете. 4 ампера. Увеличавам потенциометъра. 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 18 ампера. Беше хванало. 18,90. Ето виждате ли? Но ще го приемем, че е 18 ампера. 18 ампера. Ще го приемем точно. Значи това прави грубо 36 вата. 36 вата е мощност, която е най-мощно. Така. Значи какъв е извода? Че по-добре човек да си направи сам пирограф, отколкото да дава луди пари за някакви измишлетини. Но това е положението. Винаги най-хубаво е било да си направи човек сам нещата, отколкото да разчита на маркетингови глупости, че това е мощно, че това е най-добро. Те масово производителите завишават параметрите, ако е 60 вата пирографа, те ще завишат на още повече. Ами, ако е 60 вата пише на етикета, значи тя е на половината, на 30 вата. Това е възможно най-силно, а и нещо друго ми направи лошо впечатление. Има един производител американски на пирографи, Burn-Master. Не знам дали сте я чували, тя ще е известна в Северна Америка най-вече. И пишеше с толкова абсурдни стойности. Сега, погледнете. 230 вата. Burn-Master Eagle с две писалки, както се вижда. Така, 240 волта. Ето, с максимален трансформатор, с максимална мощност 130 вата, което според мен е пълна глупост. Според мен това нещо е 30 вата мощност. И те са му увеличили маркетингово. Първо, ако е, да речем 130 вата, значи като го изчислиме там по 2 волта, значи това са 65 ампера, което е абсурдно просто. Няма писалка, която да ни държи на такива големи ампери, защото това ще трябва много специален трансформатор и страшно скъп, неизгоден просто.
А, тук разни такива неща, но казвам, че не е изгодно а, да се прави, то може, но не е възможно технически. Защото първо, писалката, ако е на 65 ампера, тя ще изгори за секунди. Просто ще изгори. И това ще трябва огромно сечение на това, на огромно сечение на кабелите. И значи тези 130 вата са възможни при трансформатори от 12 волта, 24 волта, 36 волта са възможни такива параметри по 130 по 200 вата. Но за 2 волтов трансформатор не е възможно. Те могат да изкарат, но някъде до 20 ампера. Защото друго ми е мисълта, че не може, ако е писалка, да изкара такива ампери. Това според мен или е трансформатора на 12 волта, минава през филтър с кондензатора, не знам какво са правили, и според мен така изкарва чистите ампери, 15-20 ампера на върха на писалката, което аз не го вярвам, че така, защото то първо и не е добра идея да работи потребител с 12 волта трансформатор, но както да е, но за мен това си един маркетингов трик. И така, че моят съвет е по-добре си направете сами едно такова или вземете китайска бюджетка за 35-7 долара. Това е за сега от мене и до следващия път ще правим разни интересни неща. Така че, чао, чао!